Народен театър Иван Вазов представя. Препрочитаме Вазов. Ако не видях Бога, то видях най-възхитителната панорама във вътрешната Родопия. Непрекъснати вериги гористи планини, надиплени живописно една за друга, подпират от сестрани кръгозора. Между техните многобърдести клонове в една голяма дълбочина пред мене простира се от север на юг райски хубавата Чепинска долина. Реката Елидере, като един смок, извива се из нея и се губи насам в един дълбок пролом. Но мене особено ме радваше зрелището на околните планини, грандиозната рамка на тая хубава долина, единствена в Родопите. Той е планински венец, който почти съвпада цял в Чепинското землище, е нещо достойно за възхищение. Няма нищо по-живописно от хармоничното групиране на бърдата, чукарите, гребените, горделивите висове на кръгозора, почти всички облечени в гори и в черни лесове. Как сладостно и артистически се рисуват вършето на горите в лазурната синева на небето. Бели грамади от облаци на хоризонта тихо се реят и спущат острови от сенки по мантията на планините. 170 години от рождението на Иван Вазов.